Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, въпроси, които сте изпратили. Евгений Христов пита дали можем да очакваме в близко бъдеще други производители на задвижващи системи да се присъединят във Формула 1, тъй като когато той започна по-активно да следи формулата, през 2008 година имало цели 6 производители: Ферари, Мерцедес, Рено, БМВ, Хонда и Тойота. А сега за 2021 година, след 2021 година ще си тръгне и екипа на Хонда. Много е интересен този въпрос. Върху него в крайна сметка коментират и така разсъждават много от експертите, които следят Формула 1 и които се опитват да изградят правилата за нейното развитие, от които в много голяма степен ще зависи дали ще има нови участници в спорта, дали тя ще бъде атрактивна, за да демонстрират тези големи компании постиженията си. Тъй като Формула 1, бидейки глобален спорт с изключителна популярност в целия свят, наистина се превърна в платформа, чрез която ти можеш да показваш технологии. Не само автомобилни компании, но и компании, свързани с много други видове техника. И сега от това какви правила ще бъдат изработени, какви задвижващи системи ще има, зависи в голяма степен дали всички тези големи автомобилни концерни ще проявят интерес отново да се завърнат в формулата или някой от тях изобщо да дебютират в формулата. Също ще зависи много популярността на Формула 1, до каква степен ще се запази, ще се развие или ще започне да намалява, защото за Liberty от изключително значение състезанията да бъдат по-оспорвани, по-интересни, с по-изравнени сили, за да може наистина телевизионната аудитория в света да поне да не се загуби, защото тя е доста голяма и това само по себе си е важен фактор. Защото, окей, Формула E е наистина шампионат, в който участват много от автомобилните производители, но тя е с популярността на Формула 3. Тя просто, те не могат да съберат по 30-40 хиляди души в центровете на градовете, където провеждат състезанията. Какво остава за огромна телевизионна аудитория? И в тази връзка действително всичко зависи от това. Не случайно Сирил Битабул предложи да се изберат наистина големи експерти в индустрията, които да дадат посоката за развитие. Мисля, че сме говорили не веднъж. Става дума преди всичко за двигатели с вътрешно горене, но с синтетични горива, които практически при горенето си не отделят въглероден диоксид. Нали? Може да има някакви други вредни вещества, но то по принцип при самото производство и на електроавтомобили и какво ли не винаги има. И тази посока е много важна, която ще бъде избрана. И от тук вече ще зависи и интереса на автомобилните компании. Ясно е също така, че се търси изключително намаляване на цената на самото участие, т.е. тези задвижващи системи, които предстои да бъдат направени, тя да са много по-евтини. И в тази връзка направихме един материал също за списанието, защото това е много важно, тъй като никой, особено сега след COVID, след всичко това, което става в света, не е склонен да хвърля милиарди, така както беше преди няколко години само. И трябва и този баланс да бъде намерен между технология и цена. И от тук вече да видим дали ще има в крайна сметка някакъв интерес от страна на големите концерни за участие, за развитие на участието, защото това, което виждаме, е точно обратното в момента, защото дори ребрандирането на Рено с Алпин също е едно изтегляне малко на Рено в страни. В същото време Мерцедес продадоха една значителна част от отбора си, т.е. те също ще намаляват и собствената си отговорност в участието в Формула 1. Окей, ще запазят производството на задвижващи системи, това се очакваше, но те също малко по-в различна посока се насочват и това е в момента. Какво ще стане за бъдеще, пак казвам, не е съвсем ясно. Има в същото време изключително силни гласове в самата управа на Liberty, в самата управа на Формула 1, които са насочени за това. Не случайно и Бърни го каза в едно интервю наскоро. Да, всички смятат, че това е някакъв анахронизъм и нещо не съвсем реалистично, но има и гласове, които са в подкрепа на идеите
формулата да се върне към някакви много по-конвенционални двигатели с вътрешно горене, което поне в следващите 50 години те или иначе няма да изчезнат, и да стане едно шоу. Сега, това дали ще бъде от американски тип, но с по-изравнени сили, не така високи технологии, това е също един интересен въпрос. Да, това няма да е Формула 1 като връх на технологиите или нещо подобно, но пък за сметка на това ще бъде нещо много различно и може би чисто търговски, което е важно за Liberty, чисто търговски много успешно. Или ако направят някакво шоу, всяко състезание да може да бъде спечелено от различен човек. Има и за, и против подобни перспективи, но пак казвам, подобни идеи се обсъждат. Не е изключено да се тръгне и в тая посока, да се направят едни много по-евтини автомобили и да се търси просто една атрактивност, изпреварвания. Сега някой ще каже, да, това е NASCAR, други ще кажат, няма да е Формула 1, но пак казвам, всичко е въпрос на някакви баланси и да видим какво ще бъде избрано. Той няма много време. Те реално 2021 година трябва да се определят вече правилата за това, което ще има като задвижвания след 2025, за да може някой, ако ще влиза във Формула 1, да подготви проектите си, да разгледа какво точно ще му предложи формулата. Много е важно какъв ще бъде самия сезон 2021 година, дали ще бъде по-успорван или не така, както беше през 2020 година, доминиран само от един пилот и един отбор. Има много, много фактори, от които зависи едно такова решение. Зависи как се развие света, нали? Дали бързо ще излезе от кризата, какви финансови ресурси ще бъдат отделени. Volkswagen, в крайна сметка, решиха, че напълно излизат от спорт, какъвто и да е. Просто всеки е свободен да реши какво ще избере. Honda също се изтеглиха от Формула 1, при положение, че там наистина те знаеха много добре, че има перспективи за развитие на техниката, които обаче в техния случай не са особено интересни. Така че да видим. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.